всеки мой сън. Музика Пламен Миташев и Пенко Богданов. Текст Пламен Миташев. Rock Session. Пак сънувах на сън, тъмна стая с хиляди врати. Опитах някак да изляза навън, но навсякъде за тях беше ти. Опитах какво да направя, за да мога да се махна от тук. Погледнах теб и тогава почувствах, обичам те и за това си тук. Защо не ме остави да изляза навън? Защо когато заспивам си във всеки мой сън? Сънувах на сън, тъмна стая с хиляди врати. Опитах някак да изляза навън, но навсякъде за тях беше ти. Защо не ме остави да изляза навън? Защо когато заспивам си във всеки мой сън? Защо не ме остави да изляза навън? Защо когато заспивам си във всеки мой сън? Защо не ме остави да изляза навън? Защо когато заспивам си във всеки мой сън? Защо не ме остави да изляза навън? Защо когато заспивам си във всеки мой сън? Защо не ме остави да изляза навън? Защо когато заспивам си във всеки мой сън? Група Rock Session, аплодисменти за тях. И ние ви благодарим. А сега очакваме вота на журито. Заповядайте. Десятки! Уважаеми зрители, вие гласувайте за тази песен с СМС на номер 17777 с текст DMS Будни 7. Благодаря ви. А сега, скъпи приятели, да видим коя е следващата 8 песен тази вечер. Здравейте, казвам се Татяна Петрова, на 20 години от град София. Нямаме търпение да се запознаем с авторския екип на песента, която чухме току-що. Атмосферата е много нагорещена, че настроението е малко приповдигнато. При мен са Rock Session и веднага ще попитам авторите на песента "Всеки мой сън", това са Пламен Миташев и Пенко Богданов от Rock Session. Какво сънувахте миналата нощ? Ама внимавайте сега, защото все пак. Миналата нощ направо се изпакна, нищо не сме сънували. Не, сънувахме между другото така в тематиката на парчето, че тази кауза, в която ние сме се включили,
е успяла така да подкани повече хора да се включат към нея и да изпълни заветната си цел, а то е да бъде по-добри. Добре. А вие какво сънувахте? Страхотен. Аз сънувах, между другото, честно. Сънувах песента, сънувах залата. Страхотни сте, малко страхотни също. Благодаря ви. Може да призовете публиката да гласува за вашето парче Гласувайте, си. на номер 17777 с номер ДМС Будни номер 7. А сега ще ви срещна с още